И така, твой ден продължава заедно с Ива Лазарова, председател на Обществения съвет към Централната избирателна комисия, Александър Андреев, бивш председател на ЦИК. Здравейте и добре дошли. Радвам се да ви видя. Здравейте. Сега няма да ви вкарвам в политически коментари, в политическия разговор за това как коментирате служебния кабинет, изявленията до момента от президента Радев през полагането на клетва. Борисов, който всъщност към момента единствен той от политическите лидери е говорил. Подозирам, че ще имаме още изявления от останалите. Стигайки до гранитна зала, където видяхме предаването на властта. Искам обаче да ви попитам, какви са критериите за организиране на честни и прозрачни избори? Това се оформи като ключова тема в изявленията и въпросите всъщност на журналистите и изявлението на академик Денков за призива му да има машини, защото ако няма, ще се постави една сянка, ще падне върху честността на вота по отношение на недействителния вот и изобщо. И призива всъщност да не се променя изборното законодателство непосредствено преди изборите, призив, който Денков отправи към народните представители. Заповядайте, госпожо Лазарова, като председател на Обществения съвет и като дамата, разбира се, в формата. Благодаря. Така е, за да организираме честни избори, едно от най-важните изисквания и на международните организации и изобщо е стабилността на законодателството, на изборното законодателство. Няма да е изобщо добра практика и добър знак, ако то бъде променено буквално в оставащите почти 60 дни до изборния ден. Технологията на гласуване се превърна в... Спрете само до тук. Изборното законодателство, ако си представим в момента, че пишем критериите за честни и прозрачни избори, на първия критерий законодателство, слагаме ли зелено тикче да имаме го или не? Към този момент поне спрямо последните избори от април миналата година изборното законодателство не е променено. А дали то е перфектно? Тема е друг за нова въпрос, дискусия, точно да. Така. Въпрос е поне да останат такива правилата, за да може и изборната администрация да работи поне спокойно в оставащите два месеца. Добре, стигаме до технологията. Само една скоба за нашите зрители. В момента виждаме на живо кадри от предаването на властта в финансовото ведомство. Асен Василев към Людмила Петкова. След малко ще чуем изявлението, но да довършим с вас. Технологията, машините. Технологията на гласуване се превърна в разделителната линия изобщо във всички кампании от април 21 до сега. Това беше темата на всички политически формации. Те консолидираха ядрата си спрямо за или против машинното гласуване. В каква степен е честен изборния процес, ако се гласува с хартиени или с машинни устройства. По никакъв начин технологията на гласуване обаче не може да разреши проблемите в изборния процес и липсата на доверие на избирателите към целия процес, към администрацията, която организира изборите. Добре. Трети критерии има ли или това са двата основни критерия, за да покрием понятието честни и прозрачни избори? Участието на гражданите в изборния процес, избирателната активност е от ключово значение в последствие за легитимността на избираните институции. Добре. Господин Андреев, давам думата на вас. Ще бъде любопитно наистина и като бивш председател на Централната избирателна комисия да разкажете. Значи, на първо място, за да говорим за честни избори, означава да имаме доверие в изборите. Това е трудно. Липсата на доверие в изборите води от след себе си изтъкването на всякакви други, дори и технически проблеми, които биха могли да създадат недоверие в това, че е проведен определен изборен процес и съответно са определени резултатите. Такава да ситуация ли се намираме? За да може това да се получи, е необходимо да имаме ясни критерии, при които се осъществява изборният процес. А именно, от тук нататъка имаме определени условия, които са ни предоставени от законодателството. То не е променено и те трябва да бъдат спазени. А за това избирателните комисии трябва да приемат съответните решения съобразно законът и прилагането правилно на законът от тяхна гледна точка, за да може да няма оспорване на цялостният процес на изборите. За да може това да се случи, изборната администрация, започвайки от Централната избирателна комисия до районните избирателни комисии, секционните избирателни комисии, трябва да преминат през всички етапи на процесът и на разясняване на
на правата на избирателите и съответно взимането на онези решения, които ще осигурят нормалното протичане на изборния процес, за да може както политическите сили, така и избирателите да нямат съмнение, че техният глас, който те са подали, не е отчетен или е отчетен неправилно или по някакъв начин не са удовлетворени от изборните резултати. Ние знаем, че винаги в този процес изборните резултати са основание за оспорването или съответно винаги едно обяснение защо не сме спечелили изборите. Или пък винаги има всички са спечелили изборите. Но тук аз бих обърнал внимание на предизвикателството. Защото вярно е, че тези избори сами по себе си не са тежки като организация, но в крайна сметка тяхното обединяване и поставянето на редица въпроси, свързани с машинното гласуване в чужбина, с уседналостта по отношение на изборите за членове на Европейски парламент, разбира се, поставя редица предизвикателства пред Централната избирателна комисия и тъй като ние чухме, че тя има готовност да ги проведе и да ги произведе изборите, аз се надявам, че наистина тази готовност, която беше заявена и декларирана, ще бъде осъществена на практика, защото това е свързано с нова поръчка за машинния вод, приемането на конкретни решения в много кратки срокове. След малко, конкретно този акцент за предизвикателствата и искам наистина в детайли да влезем в това. Имаме ли време, нямаме ли време, модифицирането на софтуера и така нататък. След малко обаче, защото искам да изчистим въпроса с доверието. Тъй като стигаме до извода, че доверието в изборния ни процес е доста ерозирало, да го кажа така, машините. Това също се очертава като един от акцентите в тази тема, в този фокус за ерозията на доверие. Има ли проблем за вас като председател на Обществения съвет към ЦИК с машините, които да, депутатите гласуваха в един момент да станат принтери? Броим разписки, но пък машините, казват експерти, елиминират недействителните бюлетини. Така е, през машинното гласуване не може избирателя да подаде волно или неволно недействителен глас. И от тази гледна точка, поне в това отношение, се решава процента, се намалява процента на недействителните бюлетини. Ако, както господин Андреев каза, всички решения бъдат взети от Централната избирателна комисия и останалите отговорни институции на време, има достатъчен период от оставащо време, за да машините да бъдат приведени в употреба, по изпазени всички правила, така че да няма съмнение и всички процедури и стъпки бъдат извървяни, а не се случат нещата, на които станахме свидетели непосредствено преди първия тур на местните избори. Сега има въпроси и те идват от политическата риторика по отношение на кодовете, на това какво се е списало веднъж, два пъти на една или друга машина, а хартията, разпечатването на разписките като критерии на хартията и ситуации, в които се гласува пък не излиза разписка. Има ли нужда от повече яснота, анализ и обяснение към обществото по отношение на машините и евентуалните манипулации през машините, за които говорят политиците, които не харесват машините? Разяснителна кампания по отношение на това как вота не може да бъде манипулиран през машинните устройства, по същия начин, по който не може да бъде манипулирани на хартия, защото вие знаете, преди да имаме машинните устройства, теориите бяха, вижте, индиански нишки, дописват се бюлетини и така нататък. Трябва да се спре диалога, който води до недоверие в работата на администрацията, на хората в секционните избирателни комисии. В крайна сметка, те са избрани от представените в парламента партии. Те са хора, които живеят сред нас. Това е една администрация от около 80 000 души. И непрекъснатата комуникация по отношение на това как се манипулират едните или другите, едната или другата технология на гласуване, води до отлив в избирателите. Вие видяхте от 2021 до сега избирателната активност непрекъснато пада. И ако са верни данните, които социологическите агенции изнасяха през март месец,
И сега очакваме по-малко участие на избирателите в предстоящите избори. От тази гледна точка много добра разяснителна кампания може да бъде направена по отношение на това как не може да се манипулира машинното гласуване, как се гласува коректно с хартиена бюлетина, за да бъде отчетен гласа на избирателите. Има какво да се желае в тази посока. Добре, господин Андреев, за машините и влизаме вече в конкретиката по отношение на предизвикателствата към Централната избирателна комисия днес. Вижте, машините сами по себе си не могат да решат проблемите, както правилно каза председателя на Обществения съвет към ЦИК. Не могат да решат проблема. Разбира се, че те в своята като устройство за гласуване позволяват да бъде избегната една част от от проблемите, които са свързани с недействителните гласове. Защо? Защото са настроени да няма недействителен глас и по този начин дори хартиената бюлетина, машинната бюлетина, която излиза, тя няма как да бъде обявена за недействителна, независимо от всичко, освен ако не е отпечатала въобще никакъв вот и не може да бъде разчетен, за разлика от хартиените бюлетини. Разбира се, че доверието в машините не може да бъде, на избирателите в машините не може да бъде високо, ако ние във всеки един момент се представят в общественото пространство всякакви възможни манипулации, които биха могли да бъдат направени с тези машини, а именно кода, който е, или пък снимането на проверките при одита, си спомняме в предходни избори, и всички тези въпроси, които, разбира се, свалят доверието на избирателя в процеса, и той казва, този процес е манипулиран, независимо дали има достатъчно основание или не, и тук трябваше, разбира се, до край да бъдат доведени всички онези проверки, анализи, одити, които бяха направени във връзка с информацията, която беше излязла в общественото пространство. Защото ние говорихме за Министерство на електронното управление, че е имало нещо, което е било снимано, но докъде се стигна? Къде приключи тази проверка, това разследване, за да може днес да кажем да, не се установи абсолютно нищо, което би могло да компрометира машинният вод. Това е въпросът, който стои пред избирателя. Как да му се гарантира да бъде уверен, че неговият глас ще бъде отчетен правилно? Защото в крайна сметка това е и основата на избирателния процес. Ако ние нямаме доверие като избиратели в това, че гласувайки решаваме ние бъдещето на държавата и формирането на държавните органи на власт, оттам нататък всичко друго, което се прави, винаги ще бъде поставено под съмнение. Добре, стигнахме до предизвикателствата вече пред ЦИК. Госпожо Лазарова, къде виждате вие рисковете? Виждате ли ограничено време, за да се свърши всичко? Фокуса пак лично аз отправям към машините, но може би има и някъде другаде, други предизвикателства, които стоят пред ЦИК. Но в повече детайли, ако може да ни посочите. Ние чухме от различни представители на Централната избирателна комисия в последните дни, че те имат готовност и са започнали работа по организацията на първоначално на изборите за Европейски парламент, да. Но сега ще вървят към обществена поръчка, свързана и с изборите за парламент, свързана с осигуряването на машинното гласуване. За нас като граждански организации е много важно да се обърне внимание на това, що се отнася до машинното гласуване, да се обърне внимание на избирателите, защото и сега, както на изборите две в едно през за парламент и президент, на екрана на машината ще може да се избират да се гласува за два избора, за Европейски парламент и за Народно събрание. И от тази гледна точка много ясно да се окаже на избирателите как ще се визуализира екрана на машината, какви ще са правата на избирателите, когато могат да гласуват, например, само за избори за Народно събрание, а няма има ли време за това? Разбира се, че с оглед на времето, което пък ще е необходимо за кампания разяснителна на хората, не само на онези, които ще бъдат членове в секционните избори. Има достатъчно време да се разгърне сериозна, таргетирана този път, мащабна информационна разяснителна кампания. В нея, разбира се, освен Централната избирателна комисия, трябва да се включат и всички партии, които са длъжници на своите избиратели, и
да активизират хората да излезнат да гласуват. Добре, господин Андреев, вашите финални думи по отношение на предизвикателствата, разбира се, в детайли, имаме това време. Предизвикателствата са много за мен и от тук нататък трябва да има една сериозна подготовка и една сериозна работа от страна на Централната избирателна комисия и на цялата изборна администрация. Защо? Защото сроковете текат вече от днес и в рамките на близките 3 дена трябва да бъдат приети едни принципни решения, които са свързани и с формирането на районните избирателни комисии, и с подготовката на гласуването в чужбина. Тук ще имаме различен начин на гласуване, тъй като и се откриват различен секциите в държавите по различен начин по отношение на едните и на другите избори. Разяснителната кампания стои, поръчките за машинното гласуване, за да може така или иначе да не се стигне до това, което имахме в първия тур на изборите, на местните избори, когато машинното машини гласуване нямаше беше и в тази връзка това не може да бъде или не следва не бъде допускано, тъй като в крайна сметка това е една възможност, която изборният кодекс дава на избирателя в тези секции, където е предвидено и машинно гласуване, той да може да прецени дали да гласува с машина или не и по този начин това ограничава неговото право на гласуване. Ето защо тези предизвикателства, които стоят в момента пред Централната избирателна комисия, изискват бърза реакция и своевременна работа, за да може да бъдат в рамките на сроковете, които са да могат да бъдат приети решенията. Благодаря ви много за това гостуване. Ще ви очакваме отново. Тепърво ще има какво да говорим по отношение на работата на Централната избирателна комисия, която ще достигне до своята кулминация. Ива Лазарова, председател на Обществения съвет към Централната избирателна комисия, Александър Андреев, бивш председател на ЦИК, в студиото на Твоя ден. Благодаря ви още веднъж. Реклама сега, уважаеми зрители, и продължаваме напред.